не знаех, добре, че ми каза. Аз зърма, айде още един кючек за Ватко Микалчо! Яша Калчо, Благодарим ти, Вате, жив и здрав да си. И така, уважаеми гости, продължаваме с най-обичания човек от мен на тази планета Земя. Моята кръстничка Каками Адаалет. Само да се обърнеш към камерата, ако обичаш. От Адаалет и Юсейн 100 евро. 200 лева за малкия принц за Озан. Кака ми Юрмис да дойде тук, кючек ще има за нея. Чакам Кака ми Юрмис, най-хубавите чорби и кюфтета в цяла Европа. От Фикрет 150 лева. Како да ти чакай, ти музика ще има за вас сега. От Кака ми Айсели Бай Вълчо, най-добрите чорби в Холандия. И пидета 150 лева за малкия Озан. 10 лева за Асенки Риша. От Елмаз и Айдън, Истанбул'lardan 150 лев. От Кака ми Шенай и Ватко Мемет 150 лева. Кака Юрмисела, тук сега един кючек ще направя за тебе специално. Колеги, айде музика за всички дами и най-вече за Кака ми Юрмис. Яша Юрмис абла! Яша майко! Яша бай Вълчо! Айде не ще им нерде, гърем един монобогеджи. Санага и Синага, човек АМГ. И така, продължаваме. Добър вечер, батко. От Тургай и Медиха 200 лева за малкия принц. Живи и здрави. От FF Studio, Фикрет и Фикрет, 10 лева дават за водещия, 10 за оркестъра и 200 лева за малкия принц. Живи и здрави да се FF Studio. От моя много обичан батко, батко ми Иван, 200 лева за малкия Озан. Жив и здрав. От Ивайло 100, 200, 300 лева за малкия Озан. Живи и здрави. Заповядайте. От Борко 200 лева за малкия принц за Озан. Още гледам ще ни Гюнайга. От батко ми Гюнай 200 лева. Колеги, фон искам. Много лек. Айде музика за батко ми Гюнай да дойде. Яша Гюнайга! За батко Гюнай специално! От Метин Преславския 200 лева за малкия Озан. Жив и здрав да е нашия брат. И 200 лева от Бъди. Живи и здрави. И така, уважаеми гости, от един господин, който аз ме уважавам и ценя. $150 лева за малкия Озан. Добре, брат. 20 лева да имам батко за водещия. $200 лева за малкия Озан. Колеги, айде на музика за батко ми, за Кака ми и специално за батко ми Акив, за Берлин. Обичам те, бате.
Заповядай, бате. Приятели, добър вечер на всички. Тази вечер играха кобри, играха пепелянки, играха братовчеди, ама комшиите не играха. Не поканихме комшиите тука. Пепелянки, кобри, всичко мина, комшиите не минаха. Искам след дакията, даренето, всички комши, познати, приятели, обичам ви на данцинга след даренето. Жив и здрав да си, Ватко, и аз те обичам. И така, продължаваме даренето, уважаеми гости. Айде една музика да направим за Ватко ми, да го уважиме и после ще продължим с личностите от Роттердам. И така, колеги, музика. Благодарим на даряващите, благодарим на оркестъра. И така, уважаеми гости, продължавам дарението с много уважаваният от мен Батко, Батко ми Байрам и неговото семейство. Мерси, бате. Само да се обърнеш към камерата, ако може, Байрам, точно така. Разбира се, Джано ми е на сърцето. Как го няма тази вечер да видите как се играе кючек. И така, 100 лева дава Батко ми за мен, жив и здрав да е. За най-добрия ZFF студио 100 долара. За най-добрия патентован оркестър Метин Тайфа 100 точки. И още 10 лева за водещия. Жив и здрав да си, Батко. От семейството на Батко ми Байрам и неговия син Юсенчо 200 лева за малкия принц. И така, от моето приятелско семейство, от Сашо и Бейка. Ична е кия най-рата, келе си, вераемо си. И така, 100 лева за водещия, 10 за оркестъра, 10 за асистентката, 20 за FF студио, най-добрата камера, 250 лева от тихия милионер Сашо Маджара. И така, колеги, музика за Батко ми Байрам и за Сашо и Бейка. Айде, колеги. Кючека Преслава! Яша Бейке! Поздрав ритъм, Кючека Преслава продължава. За тихия милионер, за Сашо Маджара. И за Джано, Яша Байрамага. Още 10. Благодарим на даряващите, благодарим на оркестъра. Живи и здрави да сте. И така, уважаеми гости, продължаваме дарението с Батко ми Неджмедин или... Добре, айде. Батко ми Неджмедин и неговото семейство. Те даряват в евро 100. 100 евро от тяхното семейство, живи и здрави. 100 евро от нашия брат Юрий и неговото семейство.
100 лева от Первин, Белгия. 200 лева от Викри и Гюлшен. 100 лева от Жоро и Фани. Колеги, само да вземем на нашия брат дарението. От нашия брат от Пелето 200 лева за малкия принц Золзан. От Рейхан Рико изпратил дарението 100 лева. Изчакайте малко, батко, музика ще пусна. Колеги, музика. Благодарим на оркестъра, благодарим на даряващите. Така, уважаеми гости, очакваме ротердамският Бойко Борисов, Мехмед Дага. Очаквам табатко цяла нощ. Точно така, бати. И така, уважаеми гости, продължаваме дарението с ротердамският Бойко Борисов, моя батко Мехмед Дага. Добър вечер, бате. Как си? Как се чувстваш? Народна земя. €100 дава батко Мехмед за малки Озан. Жив и здрав де. Колеги, 50 лева дава за оркестъра. Моя батко, жив и здрав де. 20 за Асенки Риша. Кой кючек искаш, Меме, тага? Не си го знаем. Айде химна на Ротердам. Кючека преслава. Оригиналният вариант. Ванушка, айде, брат ми. Точно така. Китарите, колеги. Дигаме. Точно така, Ванушка. Яша Меме, тага. За Ротердамския Бойко Борисов. От дядо да заповядат на дансинга. Всички, които уважават батко ми Мехмед и неговото семейство, да заповядат на дансинга. Яша Меме тага. Яша Меме
само барабани, продължаваме. Сенгел, Чочо, Мянама. Айде, бате, двамата. Неме така, айде. Колеги, същи ритъм. Яша. И дядово и преста. Яша. О, майко. Благодарим на даряващите, благодарим на оркестъра. Значи този поздрав беше специално от батко Мехмед за Шипчи. Живи и здрави да сте. И така, моля да освободим дансинга, уважаеми гости, защото дарението ни продължава, остана още малко. Питам, има ли, няма ли? Кайметли Савелер, Варма и Окмо. Моля тези, които не са си дарили, да заповядат на дансинга. Alaya çalım lütfen. Daha misafirlerimiz var. Dakika atmayan misafirlerimiz var. Добър вечер. И така продължаваме дарението с Октай и неговото семейство. Те даряват 100, 200, 300, 400, 500, 600 лева за малкия Озан. Колеги, музика за Октай и семейство. Благодарим на оркестъра. Продължаваме дарението. Столева, уважаеми гости, от брата на Октай, от Милен. Изпратил дарението. Жив и здрав да е. И така, заповядай, брат ми. Утре да не ме забравиш, ще се обадя да знаеш. И така. Юрхан Лудогория е изпратил дарението 50 евро. Жив и здрав да е. Ти как се казваш? Бейсал. Добре. Започваме дарението с Бейсал. 20 лева дава за водещия. Жив и здрав да е. 20 за FF Studio. Още 10 за FF Studio. Шиши. Централен нападател. Меси. Номер 10. 10 за Шиши. Още 10 за малкия. За кафенце да има утре, нали така? И така. Започваме дарението с моя брат. Финансовата инжекция за Озан. 100. 200. 300. 400. 500 лева, уважаеми гости. 500 лева за малкия Озан. Кой кучек искаш, брат ми? Кавазурна ли да направим? Güzel oynaması 9-8 veresin kardeşime. Tamam mı? Yaşa brat mi? Yaşa Veysel! Davulları açın Ali. Yaşa Şişi. Aha! Aha! Да намалим малко, продължаваме музиката. Оягаля Аврисине. Продължаваме по-тихо, точно така. За ресторант Панорама.
По-тихо, колеги. Точно така. За любезните домакини специално. Яша Вейса. Благодарим на даряващите, благодарим на оркестъра. И така, колеги, ще помоля малко по-тихо да намалим апаратурата. Ала я чалъм. Уважаеми гости, има ли, няма ли? Kıymetli misafirler, var mı, yok mu? Питам още веднъж, има ли, няма ли? Var mı, yok mu kıymetli misafirler? Eğer varsa, Recep, eğer varsa geç gelene gene bağıracağız. Benden ya, yerden göğe kadar helal olsun, cemiyetiniz mübarek olsun. Уважаеми гости, скъпи близки, то няма чужда тук. За мен беше чест и привилегия да бъда водещ, сценарист и режисьор на това прекрасно тържество. Сега искам да поздравя всички вас с едно парче, което тази вечер го забравихме. Шиши Яномагел. Ще не искам Софлара Васу оригинален вариант за всички джамбази, за всички гости, за всички кумши. Оригинално. И за Дюн Савията. Гел Шиши Яномагел. Чакаме всички на дансинга. Чакаме всички. Софлара Васа. Яша Шиши. Яша Байрамага. Нерде ми си Българистан ба. Яша Денис. Яша Гилага. Cengiz Vojčosi Mümin, originalno. Olabilirse Mümin Aga gel araya. I 20 točki za orkestra.
Alkışlar gelsin lütfen. Avtomatma pakalaş yani canım benim. Sağ ol Varol. Alkışlar alkışlar. Türkiye. Sağ ol Varol. Sağlıza full atasın full ata. Дочки за оркестъра и Кючека кораба оригинално. Айде, Кючека Виена!